Добре дошли в спортната джунгла. Соги Георгиев. Готов ли си да се биеш с Флойд Мейуезър? Може и някой друг живот. А искаш ли да се биеш, ако ти се даде възможност, примерно да направите един матч? Да. Бих искал, но и в Америка не сме ходили още. Ще искаме да ходим. Само някой да уреди матч и сме там. Обаче трябва много една подготовка да ни направи господин Аспарухов. Ще го направим, това не е проблем. И отивам. Скъпи приятели, минути след един от най-добрите мачове за 2022 година, Александър Русик и Антони Джошуа, с огромно удоволствие приветствам моите приятели и традиционни среднощни анализатори, коментатори и мислители. Дани Любомиров от агенция Спортал и Димитър Станков от най-добрия български Facebook и YouTube подкаст канал Boxing Bell. С какво да започнем? Първо да ви питам за резултатите от съдийските карти. 115 на 113 беше при мене, с оговорката, че Усик спечели последните три рунди, иначе след деветия при мене Джошуа водеше в резултата с една точка. Дани, ти какво мислиш? Горе-долу 3 на 1, 4 на 1, след това имаше няколко поредни рунда за Усик, след това още, нали, деветия ясно, че беше изумителен в полза на Джошуа. И горе-долу така стана, че това, което ти казваш, последните три рунда, по-скоро Усик, някакво леко предимство, 1-2 рунда, може би в негова полза се получиха. Затова аз нямам никакви претенции към съдийската карта. Може би това малко 115 на 112 за Джошуа, може би е малко странно, но не е нищо скандално и по-скоро адекватни бяха съдийските решения. Мите, ти какво ще кажеш по въпроса? Аз съм много щастлив за това, което се случи тая вечер. Видяхме, че бокса е много красив спорт. Един от най-мъжките спортове и аз благодаря на Господа, че и при малко си говорихме с татко и казах, че му благодаря, че съм се докоснал от този спорт. Най-мъжкият спорт. Този сега, който даде 115 на 113 Джош, аз не знам какво е гледал, ама За мен матча до 8-ми рунд беше горе-долу на кантар. Горе-долу. 9-ти рунд ми хареса. Джошуа малко повече трябваше да натисне. Аз за първи път гледам такъв Джошуа. Даже и гарда му беше такъв малко много променен. Не е същия Джошуа обаче. Не е същия. И 10-ти, 11-ти и 12-ти рунд вече бяха наклониха, както каза и Дани, наклониха везните към матч 3 рунда перфектни за Усик. И така, случи се на каквото трябваше. Само да извинявай, да добавя, понеже го писах, нали, матча в Спортал, като започваше 11-тия рунд, аз рядко си позволявам да правя такива гръмки изречения, когато отразявам двубоя, но написах, че на Джошуа му трябва някакъв нокаут и то най-вероятно с някакъв късметлийски удар, за да спечели двубоя. Това беше преди 12-тия рунд, а то 12-тия рунд по-скоро се развива в полза на Усик всъщност. Всъщност един нокдаун, ако гледаме съдийските карти, щеше да свърши работа на Джошуа в последния 12-ти рунд. Да, може да. Много неща има, за които да си поговорим, но може би най-важното. Джошуа излезе коренно преобразен в сравнение с първия матч. Много по-агресивен, жестоки атаки в тялото на Усик. Имаше инстинкт на убиец, на някои пъти, когато го нарани, му се хвърли, за разлика от първия матч, когато след като го беше наранил, го остави 30 секунди Усик да обикали да се възстановява. Тук никаква милост. Усетеше ли го в момента, в който го усети, че се присвива, че получи удар, се хвърляше с каквото може. Какво мислите, момчета, по въпроса, вашето мнение за промяната при Джошуа? То ние 100 пъти сме си говорили и помежду си, и всеки с други събеседници, че Джошуа трябваше просто да излезе напълно преобразен в сравнение с предишния двубой. Точно за тази агресия, за която ти говореше, естествено удари в тялото срещу толкова подвижен противник са толкова ценни. Не, че не му се получи, според мен наистина много добре му се получи. На мен само ми е интересно защо деветия рунд беше изолиран толкова в сравнение с другите, изключая първите три рунда, например, където пак Джошуа имаше предимство, обаче не беше нищо
толкова отчетливо в сравнение с деветия рунд. Защо това не беше от по-рано някакси случило се като канонада от атаки, като непрестанно пресиране, като притискане към въжетата и като усещане, че един 110 кг човек натиска един 100 кг човек. Защото дори новият треньор на Джошуа, за който ще говорим после най-вероятно, той е много добър мексиканец, има 14 световни шампиони, обаче те не са в тази категория. И той едва ли ги е учил на някой 70 кг да каже да, накарай 69 кг да усети твоето невероятно тегло на въжетата. А това можеше много да послужи също на Джошуа в случая, според мен. Затова си мислех, че трябва да подходи както Тайсън Фюри подходи във втория двубой срещу Уайлдър, където Фюри просто осъзна изведнъж, абе чакай, аз съм 20 кг по-тежък от тоя, какво толкова има да му се притеснявам и мога да го притискам. На мен ми се стори просто от гледна точка на Джошуа, че въпреки невероятния девети рунд, това можеше да се случи много по-рано в двубоя, защото той след деветия рунд до голяма степен си изчерпа и резервуара, нали, британеца. Ако това се беше случило по-отчетливо, много по-рано, може би щеше да се развие съвсем различно двубоя. Мите, ти какво ще кажеш за Джошуа, промяната при него? Не ми хареса. Оги, не ми хареса. Нека да започна от първи рунд. Само като му видях стойката на Джошуа, като му видях така ръцете и разбрах, че този човек няма го бъде тази вечер. Джошуа има ментален проблем, който много бързо трябва да мине, много бързо трябва да излезе. Той излезе вече една година, не знам там колко вече излезе след Руис 1, Руис 2. Сега да не ги изборяваме хората, аудиторията знаят за какво става въпрос, ама не знам какво следва, сигурно ще ме питате и после ще се питаме, ще си говорим за какво следва за Джошуа, ама не ми хареса, Ологи. Честно ти казвам тази вечер, Джошуа не ми хареса, ама е така толкова. Е така толкова не ми хареса. Джошуа показа какво, на какво е способен, може би някъде към малка частичка така в четвъртия рунд, във втория рунд. И в деветия рунд вече си показа там каквото може, но мисля, че той беше много пестелив в енергията си. Физически, даже след десетия рунд почна да издърша вече, като някой, не знам, като беше като робот. Много ги не ми хареса, честно ти казвам. Не ми хареса Джошуа. Усик беше, значи, по моите изчисления, Джошуа като хвърли 1-2 удара, он е с 4-5 отгоре. Беше много прецизен Усик. Усик е много интелигентен боксер. Даже вчера си говорихме и с Митко Щинанов при мен и така нататък. Усик е едно на милион. Такъв боксер е и Лома и така нататък. Интелигентен боксер. Няма как да тръгнеш да надиграш шахматиста, да кажем. Аз мисля, че в първите два рунда мисля, че ще бъде така игра на котка-мишка, но Абе, не ми хареса. Джошуа не ми хареса. Какво ти кажа? Аз да ти кажа, понеже това е много хубаво на тия дискусионни студия, всеки си има различно мнение и си дава доводите. За мен това беше най-добрият матч на Антони Джошуа в неговата кариера. По-добър дори от матч с Кличко. Защо така се мислиш, Оги? Защото той, първо като тактически план, абсолютно никой не очакваше да направи нещо подобно. Той започна 8-9 рунд, започна да играе много по-настъпателно, със страхотна енергия. Хвърли се в деветия. Дори в 12-ти рунд, когато всъщност Суси го зачатка, имаше моменти, в които и Джошуа му вкара много тежки удари. Нали, 12-ти рунд не би казал, че категорично 100% за Суси, както бяха 9-ти, 10-ти, а както бяха 10-ти, 11-ти, нали, 9-ти за Джошуа, разбира се, но 12-ти си беше на кантар. Това другото, което ме впечатли, че още от самото начало започна да играе с комбинации. В първия мач тия комбинации ги нямаше. Процента на успеваемост в ударите на Джошуа е по-голям, отколкото процента на Усик. Първият матч процента на Джошуа беше 14-15%, сега беше 25%. Да, Усик вкара много повече удари. Статистиката беше нещо от сорта на 170 на 125 точни удара за Усик, като мощните удари бяха 130 на около 100 за Джошуа, нали, което показва предимството на Усик в тази среща, но като кондиция Джошуа изглеждаше много по-добре. Той в предишния матч от 8 минут нататък горе-долу
трудничко му вървяха нещата. 12-ти вече, 12-ти спеше на краката. А тук 10-ти, 11-ти изяде страхотен бой. Особено 10-ти рунд, аз си мислех, че Джошуа вече е приключил курса. Че той вече е пред нокаут. И си казах, 11-ти вече ще го тресне още някакво противосики и той вече ще се разклати както с Анди Руис, както беше и ще падне на земята. Сега, моето уважение към Анди Руис, но този човек, той никога не е бил нокаутьор. Много хора казват бързи ръце, тежък удар. Ти само като погледнеш какви хора играл, като му видиш мачовете, нали, той вкарва много удари, но той не е нокаутьор. И той успя да нокаутира Джошуа с 15 последователни удара, там 2 нокдауна, нали, който колко бяха. 15-20 удара му вкара и той го приключи. Тук Усик вкара на Джошуа страхотни бомби и Джошуа си устояваше. Но искам тук да обърна и малко внимание върху победителя, защото той заслужава лавровия венец, той заслужава да си говори за него. Наистина, още един матч, в който Усик ни впечатлява. Премина през много трудности. Деветия рунд, момчета, вие какво ще кажете? Вярвахте ли, че може Усик да се възстанови по подобен начин? Той беше тотално гроги, гарда му падаше, удар след удар отнасяше. Дани, какво мислиш? Еми, ти спомена дали преди малко похвали Джошуа за 10-тия рунд и как е реагирал, защото след 10-тия си помислил, че е приключил. Това беше горе-долу ситуацията в 9-тия рунд по отношение на превъзходството на Джошуа спрямо Усик, нали. Сега, абсолютно не съм предполагал, че 10-тия рунд ще се развие по такъв начин, с такъв обрат. Но в 9-тия наистина мислех, че поне един нокдаун ще видим в полза на Джошуа. Това не се случи и това може би наистина е едно от нещата, които попречи на британеца да вземе. Защото дори ако беше направил един нокаут в абсолютно най-добрия рунд за Джошуа, може би не са... Айде, в кариерата му може и да е малко... Пресилено казано, да. Да, но определено в 24-те рунда, които изиграха двамата помежду си, това беше най-отчетливо... рунда, който Джошуа демонстрира всичко, с което би могъл да, нали, да има превъзходство спрямо Усик. Един нокаут, ако имаше тук, може би ще да бъде по-различно след това, но така се оказа всъщност, че след деветия рунд Усик изобщо излезе преобразен. И това не е за първи път, естествено. Вие следите също и Усик, де обикновено той, като има такъв рунд, дето толкова много го доминират, той на следващия рунд гледа да си върне подобаващо абсолютно. И то се случи горе-долу така и абсолютно същото се случи и сега, защото пък следващия рунд беше огледало на деветия, само че в полза на Усик вече. И както ние даже с тебе обе си писахме, след деветия рунд чудехме се дали това ще... дали Джошуа просто изразходил всичко, което има към този момент вече. С тези... те наистина бяха канонади. И то беше изумително, нали, като брой, като усилие. И то за толкова кратък отрязък и то вече в последните, нали, минути на двубоя. А и да не говорим, че преди това не е като Джошуа да не е правил нищо. Нали. Това е изумителна енергия, която явно е изчерпал. И след това, въпреки всичко, остана и се получи все пак равностоен сблъсък. Така че заслужава поздравления кардиото на Джошуа също в случая, защото от Усик го очакваме това нещо. От Джошуа никога никой не е очаквал чак до такава степен да бъде на такова кондиционно ниво, наравно с най-добрите. Така че от тази гледна точка, според мен, заслужава уважение, въпреки че да, в крайна сметка загуби си. И то заради негови, най-вероятно. Не знам вече дали може да се говори обаче за грешки. Какви грешки направи Джошуа в този двубой? Ще трябва да изгледам и 4-5 пъти мача и ще ти кажа. Просто, защото първият матч беше по-лесно да видим какви са грешките на Джошуа. За този матч вече не съм сигурен. Може би е по-трудно вече да се намери. Аз не видях никакви грешки. Като тактика, като поведение, той според мен повече от това не може да играе. Това е. Но просто Усик е много добър. Той е толкова невероятен и продължава да ни изумява с да изведе такъв бой и пак накрая с кондиция. Тук вече опираше и до воля. Това е Антони Джошуа, нали, който... Сега Уайлдър много хора казват, че най-големи нокаутьор, но Джошуа с ударите си е пречупвал страхотни боксьори. Говоря преди там с Анди Руис двата матча. Той направо и Кличко, и Поветкин, и кой ли още не, само Джозеф Паркър там оцеля, като бягаше 12 рунда покрай въжетата. Митко, твоето мнение за Усик? Кажи ми, какво още може да ни предложи този човек? Усик много ми хареса, както казах. Аз самия съм обратен гард. Съм бил в малката ми така кариерка, така да кажем, но
Аз самия съм обратен гард и много ми хареса този десен прав, който го пускаше, пускаше така. Аз много исках да видя удари в, в трупа. Даже преди да почне матч, така си мислих да вкара някой хубав удар в трупа, примерно отдолу в, нали, в, в трупа, даже и с, с да даде десен-десен и, нали, такъв упрекът, обаче той Джошо малко е доста висок как и неудобен за целене. Така, ама хареса ми. Усих много ми хареса, даже по едно време Джошо се чуваше къде и така се обръщи да види къде е. Мисля, че беше в мисля, че беше в 10-те минути, но не се сещам обаче. Усик е доста бърз боксер. И бих много се радвал, точно това се така му гледах накрая така интервюто с Подозон и каза, че ако не играе за този четвърти, пети колан, защото стагам и я и бил вътре, да. За WBC, ако не играе с Фюри, той аз викам не искам да играе бокс. Искам да играе, вика с Фюри. Сигурно ще си стигнем до там, но Усик много ми хареса. И аз нямам абсолютно никаква забележка към Усик, да ти кажа. Беше за мен, аз, защото съм обратен гард и си изигра перфектно. Взима с победата, може и по-убедително да е. Прямо да кажем, да го довърши на няколко пъти така хубави комбинации. Абе, хареса ми. Нямам забележки да ти кажа. Сега веднага, понеже намеси Тайсън Фюри, да ти кажа една новина от преди 53 секунди. The Давай. Gypsy King is here to stay. Това е съобщение на Тайсън Фюри, като е тагнал WBC Boxing и е тагнал Франк Уорън. Тоест, това означава, че Тайсън Фюри ще се бие. Той Юсик. Те го питаха Усик, нали, Тайсън Фюри се отказал, ти какво мислиш? И той е казал, той не се отказал, той ще се бие, нали, чака да се бие. Така че Тайсън Фюри е тук. Тайсън Фюри се завръща за 18-ти път в своята кариера, може би, или 19-ти, не съм ги борил. Но сега поне три пъти се отказа след последния матч, който гледахме с Дилиан Уайт. Така че, ето, живот и здраве, може би до година, така на пролет, като цъфнат кокичетата, ще гледаме обединителен матч, който наистина ще бъде епичен, защото живот и здраве да се случи всичко, че тия мачове, те са едни преговори, то едно нещо там, не знаеш кога започват преговорите, кога свършват, кога се съди някой друг, така че дано да чукнем на дърво, да има такъв матч. Дани, ти какво мислиш? Ще има ли такъв матч и кога ще го има? Александър Усик срещу Тайсън Фюри. Нека има, естествено, нека има два такива матча, нека има трилогия, нека има между другото, аз защо да не гледаме сега Уайлдър срещу Джошуа? Защо да се лишаваме Уайлдър срещу Усик, например, дори въобще Джошуа Фюри все още не, няма ли да бъде грандиозен двубой? Това, че Джошуа сега е загубил втори път от Усик, то така или иначе не беше чак толкова убедително, нали, изоставането му спрямо шампиона, за да кажем, че Джошуа вече е приключил, едва ли не, никой няма да му обръща внимание. Естествено, искам да ги гледаме тия. Ето този Филип Хъргович вече е официален претендент на IBF. Ми нека и той да се бие там с някого. Има толкова много възможности за различни съревнования в тежката категория в момента, че няма как Джошуа да, защото, нали, преди матча едва ли не всички говориха, ако Джошуа загуби за втори път от Усик, трябва да приключва с бокса. Това са пълни простоти. Той все още си е елитен боец, ако не е топ 2, значи е поне топ 5, да кажем. Не е топ 5, окей, ма пак, дори да си топ 5, какво основание има да не очакваме една такава битка между него и Уайлдър, нали, например, защото... Ей, след такъв матч, според мен, всички искат да го видят, нали, не, ако го беше нокаутирал Усик, мисля, че тогава Джошуа приключваше, може спокойно да... Добре, ама ако Джошуа пък беше нокаутирал Усик в деветия рунд, какво щяхме да приключим с Усик ли, след като той е... Учебил... Е, реванш, трети матч вече, да... Трилогите са модерни в професионалния бокс в момента. Да, скоро има нова, да, в по-лека категория също. Но това е друга тема, да. Добре, Джошуа, как тълкувате неговото поведение? Аз за първ път виждам боксер, който е загубил, да вземе микрофона, първо отида извън ринг, аз не разбрах какво стана, нещо с някой се скарали там, какво се случи. Да. След това се върна, почна да обяснява колко е велик Усик, ама и да казва как той е много велик, защото бил започнал много късно в бокса и е бил в ареста, нали, защото е продавал наркотици. Ама Усик, въпреки всичко, е много добър, ама и аз съм много добър, нали, поздравете го него и така нататък.
Какво искаше да кажеш всъщност според вас, Джошуа? Че има много адреналин в тази ситуация и нямаше на къде да му избие просто и толкова се надяваше, явно е преживял много неща през тези месеци извън камерите и сега това като му се случи, защото все пак не е приятно да ти чуваш 115 на 113 за теб, 115 на 113 за другия, малка пауза и усещаш... 116 на 113. Да, усещаш. А най-интересното е, първо казаха американски съдия 115 на 113 за Джошуа и аз викам ясно. Значи англичанина ще даде за Джошуа, нали? Украинца е ясно. О, той... аз мога ли да кажа нещо? Да, кажи ми. Аз мога ли да кажа? Заседнахме за реферите. Аз в началото, като нали, направиха, като прочетоха кой какъв съдя, какъв бакграунд има, този съдя, който е вътре, аз за тази съдийска бригада, аз съм много респектиран да ти кажа. Въобще нямам абсолютно никакви притеснения да кажа, да, еди, кой си резултат, примерно 115 на 113. Аз приемам този резултат. Лично за мен, като фен на бокс. Този съдя, който беше вътре, има 195. Не знам дали чухте, не знам дали го забелязах това нещо. Този да, тренък, да, но да. 195 шампионски матча има този съдя, който е вътре. Ама Джошуа може да си казва какво си иска. Той бил добър, той не бил добър, ама го видяхме тази, че това стока е. Аз много тотално казвам, че той е статичен боксер. Не... Да... Мача му с Кличко му дигна акцията и така нататък, шампион и така нататък. Това няма кой да му го отнеме. Да, обиден шампион, но за мен е това мало нивото. Та да се продължи, Йоги, продължи си. А не, въобще взето това беше нали, за съдиите, за поведението на Джошуа, което беше странно. Поговориха малко и за бъдещето на Джошуа. И нека да обърнем малко внимание и на нашия герой. Трайчо Георгиев, Трайчо боксера от Люлин. Аз честно да ви кажа, такава уфория не съм виждал много отдавна. Може би от големите победи на Кобрата покрай успеха на Трайчо. Тук цяла България е впечатлена. Разбира се, не оставам на страна класическите топ-хейтери, които нали, му се подиграват. Но момчето отиде бис с един милиардерски син. Всички мислиха, че Трайчо е продал матча. Оказа се, че не го е продал. А според Георгиев Сочи направи голямо шоу по време на матча с... Той според мен си е за отделен коментар, нали, като треньор и като начин на мотивация, как искаше да хвърля кърпата след края на третия рунд. И му се караше непрекъснати по време на матча. А Дани, какво мисли всъщност за това представяне на Трайчо и за цялата еуфория? Да, еуфорията беше видна и по... Нали, аз, понеже следя си и по самите прочитания на материалите покрай мача и самия материал след това за мача също, без да е кой знае нищо какво като стойност самия текст, дори много са невероятни. Просто обстановката беше такава, че ти казваш дали и му е хейтър и то това е ясно, ама то дори и това си е реклама, то пак е интерес, пак хора се привлекли към това събитие. Иначе самият двубой, който го е гледал, ами, не беше много лесен за гледане. Аспарух, нали, той направи го доста интересен още в първата пауза, когато каза, искаш ли да приключваш с бокса, ако не го убиеш тоя, защото той не знае ударите, а ти се лигавиш, нали? И постоянно така му говореше. Ами, не беше много лесен за гледане. Матча не беше много качествен. Много е сложно според мен обаче, ако се поставя на мястото на Трайчо Георгиев, тъй като онзи срещу него, нали, той очевидно не беше боксьор и нещо беше учил там и беше тренирал. Много е трудно, когато някой просто размахва срещу тебе така, неконтролирано ръцете и се впуска към тебе едва ли не. Той отскачаше даже от ринга. Много е трудно да противодействаш който и да си на такива движения, все пак в правилата на бокса. Нали? Защото тук не говорим да се тръшкаме по земята и да си правиме суплекси. Трябва да си играе с леви прави, например, и за някакви засрещащи крушета в тялото и така нататък. Много е сложно да се спечели такъв двубой, защото когато такива, понеже съм гледал за съжаление и други мачове на ютубъри, инфлуенсъри и така нататък, те обикновено по същия начин се държат. Да, да, някакви такива движения с адреналин, няма контролиране на нещата и се мятат просто върху човека и му скачат там. Много е трудно да се противодейства, независимо на какво ниво си, нали, в боксовото си развитие. Аз останах впечатлен, че в Саудитска Арабия, при положение, че този човек е очевидно някакво там не мамино синче, ми татино синче и са му дали там нещо да се изкефи, че
Фьорда. Въпреки това, те не дадоха съдиите в негова полза, защото то нямаше основания да се дава в негова полза, но пък от тази гледна точка беше много браво за организацията, защото това беше истински матч, който се проведе и не беше опозорен от съдийското решение в полза на домакина, както сме виждали стотици пъти. Мите, какво ще кажеш ти за нашия приятел Трайчо? Аз много се радвам за това момче, защото той така беше амбициозен. Аз точно имах разговор с него в моята страничка. Говорихме се, че малко беше притеснен, сякаш, че както му казваме по нашия край, му се ченгеле, му вадяме думите. Но е нормално, притеснено се момчето било и така нататък, но се радвам, аз мача не съм го гледал, съжаление, но пратиха ми го на съобщение, ще го изгледам. 4 по 3 минути, така че 8-10 минути, така ще го гледам. Но ме изненада, аз Оги от твоите публикации разбрах, че е победил, тогава бях на работа, нямаш как да гледам, нямаш как да разбира и как да го разбира, но от твоите публикации разбрах, че е бил. Ми радвам се за момчето, сега ще видим какво ще следва от там нататък. Какво ще бъде, какво няма да бъде, ще има ли музика на посрещане, няма ли да има, защото ще се базикаме с нея, така че вярвам, че има бъдеще това момче, ма ще видим. Аз го избазиках неговия треньор, разпарух и му казах: Сочи, ако Трайчо бие, да поръча един цигански оркестър на летището. Трайчо вика, не искам. Трайчо каза, не искам цигански оркестър, искам народна музика. Това специално си говорих с тях. С нощи беше, да, след кантара си говорих. И нещо друго, което се заслужава да се отбележи, което може би хората не са го разбрали. Когато трябваше да се обяви резултата, да се четат съдийските карти, това беше най-интересното в целия матч. Сигнала изчезна нещо. Сигнала и то първо загасиха телевизията. Пуснаха някакъв брояч там да мери секундите, но се чуваше звук. И първия съдия дава за Трайчо. Втория съдия дава за Рашид Беласа, Мъни Кикс. И точно преди да каже третия съдия, спряха и звука. Тоест не може да разбереш какво е спечелил. И аз си казвам, викам, ово, тук е ясно нещо. Значи може би Трайчо е спечелил, защото спряха сигнала. И веднага, нали, отидах в Твитър да вида. Там обикновено матчрувам, има други хора, които са били там пускат. И Трайчо Георгиев печери, снимките, нали, съответно Трайчо паднал на колене и си викам, леле, това наистина. Аз не можех да оповярвам, че в такава държава може да спечери българин, който е дошъл, нали, като тотален аутсайдер и срещу син на милиардер. Баща му притежавал, бил някакъв строителен магнат, имал над 2 милиарда му били активите, а самия Рашид харчи 100 000 долара за един час в магазини за дрехи. И аз като си представя как може да ги изхарча тук в България, сигурно в някой мол на целия етаж няма дрехи за 100 000, той ги харчи за един час. Аз мога да кажа нещо? Да видите, Начи. Кажи ми, Тачи, кажи. Аз мога да кажа. Аз много се радвам това момче, даже точно му направих комплимент на като на мъж, защото гледам момчетата го, нали, по коментарите го. На мен не ми харесва такива работи, аз съм винаги бил, нали, гледам за правда и така нататък. Момчето работи на две работи и ходи и на тренировка, намира време, нали, на хубава тренировка. Аз такова момче и с такова сърце и така нататък, на него може да кажеш, че е мъж. Наистина. Гледа се децата, аз не знам дали има. Те има ли дете? Две дъщерички има, да. Две дъщерички има. Браво, виж ли. Още нещо за него. Може би голяма част от хората са гледали интервюто в спортната джунгла, но нещо, което умишлено не споменах там, всъщност той почти не беше тренирал Трайчо. Когато дойде, всъщност аз правих интервюто, днеска сме събота, аз го направих, кога беше? В неделят, значи преди 5 дена. Той не беше тренирал от много време. И Сочи му беше организирал спаринг с две момчета, които тренират редовно, юноши на Славия. И Трайчо след първия рунд, той едва дишаше. Направиха 4 рунда спаринг, след това Сочи му хвана лапи един рунд. Между първия и втория рунд Трайчо нямаше въздух, трябваха му 5 минути, за да си поеме въздух. Той просто беше тотално, беше извън всякаква форма. Така че той реално замина там без почти да е тренирал. Същата вечер той беше на работа, нощна смяна там, работи в един ресторант зад Народния театър, а на другия ден беше на другата си работа с една лопата копаше дупки. Аз имам и снимки от това нещо, бях ги пуснал във видеото. Нали? И си пръсти, момчето след няколко дена заминава
за може би най-важния матч в неговия живот. Така че браво на Трайчо. Дано да бъде вдъхновение за всички останали български боксери, които искат да сбъднат мечтата си, защото ако не друго, то поне Трайчо се почувства като шампион тази вечер. Да, наистина, също човек, който... Не, аз на мен ми е понятно, може би това може би да е българска черта, винаги всичко се поставя под съмнение, човече. Винаги, сега гледам и долу се пише, ама той омаловажават успеха на Усик, казва, че имал политически оттенък, на мен това не ми харесва, аз съм бридж боксер и така нататък анализирам колкото мога, сега не съм чак толкова голям анализатор, ама и такъв говорител, ама ги мразя тези работи, момчето се труди, 4 месеца бил извън страната и така нататък, дай му дължимото на момчето, шампиона е Джошуа, аз за първи път така го виждам, сега се върнем на Джошуа, за първи път го виждам така да покаже такова уважение, иска трети мач момчето, ще му се даде и така нататък, ама и се страчи същата работа. Той такъв, той онакъв, ама той чака момчето, ходи на две работи и на тренировка. Мите, предлагам ти да не отделяме внимание на хейтерите, още повече, че американският съдия, който най-много би трябвало да бъде за Украина, нали, защото все пак те не се кръстят с руснаците, даде за Джошуа. Така че политически оттенък звучи малко смешно. Добре, момчета, много малко време ни остава да си поговорим, около 5 минутки. Понеже е късничко през нощта, аз те първа сега ще се хващам да го монтирам и ще се опитам да направя една изненада на всички фенове, едно включване и на Трайчо и Аспаро Георгиев, нашите герои от Саудитска Арабия. Финални думи. Дани, какво следва от тук насетне за Усик, за Джошуа и за самия матч, нещо друго, ако сме пропуснали да добавим, кажи го. Да, за самия матч не знам дали нещо следва, освен аз се изразих до някъде моето... до някъде разочарование от това, че чак в деветия рунд дойде това, което аз исках да гледам от Джошуа от самото начало, но естествено много по-лесно е да се пише и да се дават съвети, отколкото да се изпълни на ринга срещу Усик и то. Нали, не срещу някой Джозеф Паркър там или Анди Руис, без да ги подценявам. Ясно, че за Усик най-вероятно следващото нещо е Тайсън Фюри. Много трудно ще видим трилогия сега между Усик и Джошуа, освен това, ако не се случи след няколко години, когато вече пък няма и какво толкова да се прави като супер битка, както сега е с Канело и Головкин. За Джошуа отново, нали, не е края на света. Той все още си е, Томитака каза, топ-5 боксьор. Аз смятам, че е топ-3 дори. Той все още си е в тази елитна категория. Все още ще пълни зали, ще предизвиква интерес. Може с Уайлдър да направи спокойно един двубой на двамата опечалени така, претенденти. И това ще предизвика достатъчно голям интерес и отново даже ще им дигне акциите на всеки един от двамата, защото Джошуа според мен си вдигна малко акциите тази вечер. Нищо, че загуби. А Тайсън Фюри и Усик като нищо да се изиграят. Също една трилогия, която ще се проточи може би 4-5 години, така че не знам кой ще пипне пояси в тази категория скоро, освен ако Фюри пак не реши нещо да се оттегля. Но най-важното е, че все още имаме за какво да се вълнуваме като високо ниво, защото ако не забравяйте, че по едно време Чарлз Мартин беше шампион в тежка категория, когато Джошуа всъщност го победи, за да вземе вакантения пояс от Кличко. Така че това беше доста тъжно положение за тежката категория, а сега имаме хора като Усик, като Джошуа, като Уайлдър и така нататък. Достатъчно добро състояние тази категория, за да ни радва още доста години. Мите, ти да обобщиш нещо за около минутка? Да. Първо искам, забравихме да кажем за мача за Хъргович. Хъргович много не ми хареса. Спорна среща, как може да го бият цял матч 12 рунда и накрая да му даде среща. Съжалявам за баща му, но, нали, но му дадоха заради баща му. Сега една какво се крим душата. Аз даже и заспах тук на този матч. Първо време беше много скучен матч. Това е друга тема. С нетърпение чакам Луис Ортиз срещу Анди Руис на 4 септември. Това ще го гледаме, това ще е интересен матч. Със сигурност тежка категория взима си връща силата. Мача, какво да кажа? Мача, аз очаках още много повече от Джошуа. Може би очаквах, бях 50-50, както ти казах, Оги, днеска налично. Мачът за мен е 50-50, въпреки че Штирамов каза 60-40 за, нали, за Усик. 50-50, очаквах повече, очаквах даже и нокаут за Джошуа до някъде в
Втори руб мисля, че излезе малко по-така променен, но явно съм сгрешил. И справо. Си взе победа си. Супер! Момчета, много съм ви благодарен. Искам да отбележа още нещичко. Тази вечер Стоян Копривленски постигна най-големия успех в българския професионален кикбокс, защото стана официален претендент. Той победи Гирик Бие по много убедителен начин в матч от Варията Глори в Дюселдорф. И сега ще играе съвсем скоро с шампиона Тижани Бестати, нидерландец от марокански произход, с когото вече имате два мача по една победа, така че това ще бъде супер битка. Глори е най-популярната кикбоксова верига на планетата. Поздравления за Стоян. Много ви благодаря, че отново се включихте в толкова късен час. Винаги. 3 часа през нощта. Знам, че не много хора тук ще говорят, но се позабавиха малко и Усик и Джошуа. Дани Любомиров от агенция Спортал и Димитър Станков. Следете Boxing Bell във Facebook, защото там може да намерите най-яките новини за Благодаря. Българския професионален бокс и уникални включвания на живо с топ събеседници. Живот и здраве, се надяваме сега и Трайчо, заедно с Аспаров Георгиев, да продължи темата. Благодаря ви още веднъж на вас. Ето ни. Големите герои на България. Трайчо Георгиев, вече легенда, Трайчо боксьор от Люлин и неговият треньор Аспаров Георгиев, който направи една от най-големите мотивационни речи в историята на професионалния бокс. Трайчо, започвам с тебе. Какви са емоциите? Как се чувстваш след тази победа? Много добре, прекалено много добре. Чувствам се идеално. Благодарение на моят треньор Аспаров, който ми дъхваше много надежда. Прекалено много, че дори... Даже прекали сигурно. Може да ви прекалим, ама е било за добро. Отвътре. Не сме го мислили. Как да стане. Трайчо започна много трудно матча. В първия рунд почна да играеш като него, да мяташ вятърните мелници. Защо така стартира? Нещо притесняваше ли се? Какво беше... Не, просто гледах го държа малко повече от дистанция, му видя играта, каква ще му е първоначално. Малко адреналина го удра. Да. Първи рунд, докато се успокои, малко и почне да мисли да играе по-спокойно, нормално. Той не е играл никога на такава зала и на такъв ринг пред такива хора. Нормално беше, да. Имаше ли момент, в който при излизането на толкова голяма зала, 35 000, малко да ти се разтреперят краката, да видиш, той ринга е много малък там в такава зала. Еми, тяхам честно, да, и мал. Случило ми се. Случило ми се, но това казвам, благодаря на Аспаров Георгиев. Кога усети, че влизаш вече в матча, че ти тръгва играта? Еми, между втория рунд. Да, и още от началото на първия тръгнах, защото му видех, да го кажем, играта. И вече на втория рунд усетих, че ще тръгнат нещата много добре. Но и треньора много ти се скара и след първия, особено след втори рунд, вече направо реших, че ще те наби още малко. На Катар бех. И даже не знаех какво съм говорил, после ще гледам матча на запис. Още не сме го гледали, там нямахме интернет, дадоха ни момчетата. Имахме за половин един час и после нямахме. Даже ние не съм гледали матча и въобще не знам какво съм говорил на почивката. Нямам спомен. Какво е дошло на момента, това съм му казал. Най-голямото шоу беше между третия и четвърти рунд, когато каза, че ще хвърлиш кърпата. Ти му каза, Трайчо. Тогава е било най-голямата емоция. Това не знаех, че се чува. Даже казвам ти, че бех изключил за камерите. Въобще не знаех, че... Иначе въобще се съобразявам, разбираш. Даже не помна тия думи. Не, думите ги помна, не помна. В смисъл изключих, че има камери, ме снимат. Иначе нямаше да ги говоря тия глупости. Но в смисъл ми десаха добре тия думи. Естествено, че нямаше да хвърля. А ти, Трайчо, като чу, че ще хвърли кърпата, какво си каза? Защото и ти тръгна нещо да му говориш. Пъркам от думите, които е казал, гледате семейство, децата, цяла България. И аз това вече дигнах гарда нагоре и тръгнах. Е, че... Стана му неудобно. Да.
Четвъртия рун беше най-добрият ти рун. Тогава вече започна да играеш. Той се измори. Усети ли така, че умеква в един момент? Ти го изтряска с някои хубави удара. Да, да, да. Усети го. Усетих и между четвъртия рун, около 30 секунда го усетих, че умекна. И вече отиваме на най-драматичния момент. Абсолютно. Вие сте при съдията, чакате да ви прочитат съдийските карти. Какво ти минаваше през главата? Мислиш ли, че ще спечелиш при толкова равностоен матч? Така? Айде, неравностоен той беше за теб, ама не беше много убедително за теб. Аз бех убеден, защото ще го печеля. Защото тръгнах с игра, която нали, с малко с техника, не, да го кажем, например, с влизане директно. Което ми даваше съмнение, защото ще взема победата. А ти, Сочи, какво си мислиш, защото ти си водил много боксери в чужбина, в Англия, в Европа и много пъти при такива мачове губиш обикновено. Да, да, много по-убедителни мачове ни ги дават загуба без да си мръд, без да им мигне окото. И в смисъл, слушах резултата един на един и това си говорим въобще третия глас, не го чух. И само видях, че съдията показва Трайчо и даже аз снимах, нали, мисля, че ще дигнат ръката на другия. И снимам, даже нямам снимки после. Гледам телефона, че съм блокирал направо, като съм чул, че Трайчо бие. И еуфорията голяма после. Скачахме, викахме, крещехме по коридорите, поздравяват ни всички треньори, боксьори. Много беше, невероятно беше. Трайчо, опиши емоцията, когато голяма. Ти вдигнаха ръката. Еми... Я честно, не знах къде се намира. За първ път му се случва. Емоцията беше голяма. Прекалено много голяма, че съм изкрещел и... Самия аз не можах да повярвам. Още ни е съмнително. Трябва да преспиме малко, да асимилираме какво сме направили. Щипахте ли се в съблекалната, наистина, да не сънувате нещо? Прегръщахме се, скачахме, крещехме, снимахме се, хората ни поздравяват всички, щастливи, доволни. И повечето, между другото, и преди това в залата всички ни пожелаха успех, надявах се ние да спечелиме. Не знам защо много не беха добре разположени за човека. В смисъл, имам чувство, че всички беха за нас. Трайчо, в България... Много хора ти се радваха, когато замина, но имаше и такива, които веднага почнаха чисто по-български. Той е Трайчо, продал мача, той къде е тръгнал, нали, тук с милиардера. Ти малко засегна ли се от тия думи, че още преди въобще да си стъпил на ринга, те обявиха, да, че това не ще го продава. Отначало, да, но след това пак моят треньор, нали, ми даваше кураж да не се слава на техния къл. Защото, ето, доказах на България, защото не е продаване матча. Както аз, така и моят треньор сме доказали на България, че матча не е продаден. Че не всичко е пари на този свет. Въпреки, че съм го чувал само от богати хора. Но ето, при нас се случи. Той е милиардер, но обаче аз съм общ работник и пак съм доказал. Супер. Добре, а ти предполагам знаеш, че Мъни Кикс, твой съперник, Рашид Беласа, трябваше да играе с Флойд Мейуедър. Говореше за такъв матч между тях. Сега ти го победи. Готов ли си да се биеш с Флойд Мейуедър? Еми, може и някой друг живот. А искаш ли да се биеш, ако ти се даде възможност, примерно, да направите един матч? Да, да. Бих искал, но и... В Америка не сме ходили още. И ще искаме да ходим. Само някой да уреди матч и сме там. Обаче трябва много една подготовка да ни направи с господин Аспарухов. Ще го направим, това не е проблем. И отивам. Продължаваш да мечтаеш, наистина ти сбъдна мечтата си. Какво би пожелал на всички онези хора в България, които са общи работници, които надали някога са вярвали, че могат нещо да постигнат? Какво би им казал? Защото ето ти доказа на цял свят, не само на България, че мечтите се сбъдват. Мога да кажа на цяла България, защото каквото си пожелаят да го искат от сърце. От сърце и винаги да имат търпение за всеко едно нещо. Защото търпението печели радвата. Чай, че съм се бъркал. Да вярват, че някога мога да се случи.
Да следват мечтите си. Да следват мечтите, защото от това по-хубаво няма. Супер. И последно да ви питам за атмосферата в залата. Гледахте отблизо Усик и Джошуа. Какво мислите за този матч, за победителя? Случайно попаднахме въгъла на Усик, там гледахме целия матч. Атмосферата е невероятна, залата пълна догоре. Ние бехме от страната на украинците. Крещеха, викаха. При всеки удар залата откачеше. Е, матча... За матча, какво да кажа, нямам представа. Малко равен ми се видя, може да кажат на всеки победата, поне от страни, как ние го гледахме. Равностоен матч. Дадоха на Усик. Явно така са преценили съдиите. Супер! Момчета, пожелавам ви още много такива гала вечери, не само да присъствате, но и да участвате и да се тръгвате като победители. Благодаря, че се включите толкова късно тук и при вас е 4 почти през нощта. Да, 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 едно време. Да. Супер! Много се радвам. Сочи вече да подготвя банкета в София. Доказа се утре като... Утре ти тяка, утре оркестъра. Утре търсим оркестъра. Ти си виновен за тази работа, да знаеш. Ама той трябва, че иска народна музика. Той не иска цигански оркестър, така че трябва... Не, той иска химна на България и химна на Славия. Супер! Трайчо, кажи да. Сега, как ще отпразнуваш победата? Искаш ли нещо да кажеш на децата, на жената? Не ми да, искам да им кажа, че мога и ви обичам. И всичко заради тек съм го направил. Най-вече заради децата. И стрелят парка ви. И жената. И жената, къде без нея? Добре, супер. А то прайте на мен тук, манкаре. Добре, пак ще го изпърлят. Супер, кип, продължавайте така. И следващия матч, Лас Вегас. MGM Grand, Трайчо Буксьора срещу Флойд Мейуедър. Урежде. Урежде, идваш нас. Няма проблеми. Сега ще му се обада на Флойд. Той още не е заспал, сигурно. В някой стриптиз клуб празнува мачовете. Така се готви той, да.